бряг, от векове забравен, пази знак. В камъка оставен има глас, вятърът го носи за съдби и стари въпроси. Под водата град от сън лежи, тихи тайни в мрака той мълчи. Чуй шепота, дошъл от брега, скрил съкровище от вечността. Има едно място в най-североизточния край на България, където мнозина смятат, че страната ни свършва. Място, което носи усещането за граница, за край на познатия свят. Това е Дуранкулак. Но докато гледаме това спокойно крайбрежно езеро, застинало между сушата и морето, трябва да знаем, че гледаме не към края, а към самото начало. Защото тук, в тази наглед тиха и забравена земя, се крие история, по-древна от пирамидите в Египет, по-стара от легендите за Троя. Историята на първите европейци. Дуранкулашкото езеро е крайбрежен лиман, лагуна със сладка вода, деликатно отделена от солените морски вълни от тънка пясъчна коса. Този уникален свят е ключова спирка по миграционния път Вия Понтика. Всяка година небето тук се изпълва с крилете на над 260 вида птици, много от които застрашени от изчезване в световен мащаб. Това е природен рай, защитена територия, която пази крехкия баланс на живота. Но най-голямото съкровище на езерото не се рее в небето. То е скрито тук, на този малък остров. Наричат го Големия остров, но истинският му мащаб не е в размера, а във времето. Преди близо 7000 години, през късния неолит, докато голяма част от Европа все още е била населена с номадски племена, тук, на този остров, е кипял живот. Това е най-старото открито праисторическо селище в континентална Европа, което е имало каменна архитектура. Това е първият каменен град на нашия континент. Жителите му не са били просто ловци. Те са били строители, земеделци, занаятчии, но са били и нещо повече. Те са били първите металурзи. Тук е открито най-старото обработено злато в човешката история, дори по-древно от световно известното злато от Варненския некропол. Малки, изящни предмети, които променят цялата ни представа за зората на цивилизацията. В центъра на острова се е издигал храм, посветен на великата богиня майка Кибела. Огромна каменна сграда, която е била духовният център на тази древна култура в продължение на хилядолетия. Това не е просто селище. Това е била столица на една забравена цивилизация. Днес големият остров мълчи, обрасъл в тръстика и спомени. Но под пластовете пръст все още лежат тайните на първите европейци. Тайните на хората, които първи са строили с камък, първи са обработвали злато и първи са гледали към звездите от брега на това море. И така, когато следващия път застанете на брега на Дуранкулак, знайте, че не сте на края на България. Вие сте в самото и начало.
Място, където историята не се измерва с векове, а с хилядолетия. Тих скален бряг, вятър знак, морска пяна, в теб събрана. Ропота му, шепот в мрака, тиха стъпка в речен пясък. Ти си река от плач и яби. Има места по нашето Черноморие, които съществуват извън времето. Места, в които природата все още пише правилата. Най-мистичното от тях не е връх или залив, а една река – Ропотамо. Наричат я българската Амазонка и не е трудно да се разбере защо. Тук, в една от най-впечатляващите и запазени лонгозни гори у нас, реката се превръща в лабиринт от вода и зеленина. Сладките й води се срещат с солените вълни на морето в танц, който създава живот, невиждан другаде по нашия бряг. Но мистиката на Ропотамо не е само в нейните пейзажи. Тя се крие по-дълбоко, под спокойната повърхност, в тишината и в историите, които водата пази. Много преди нас, древните траки са усещали специалната енергия на това място. За тях устието на реката не е било просто край на сушата, а свещена порта. Портал между светове, на живите и на мъртвите, на земята и на морето. В теб се взира ропота му, тиха вода. Ропота му. Целият този регион, от скалните олтари на Беглик-Таш до последния пясъчен нанос, е бил техен дом и техен храм. Те са познавали тайните пътеки на гората и са разбирали езика на водата. Но дали това е всичко, което са оставили след себе си? От десетилетия археолози и иманяри си шепнат една легенда. Легенда за изгубен град. Град наречен Потамя, скрит не в гъстата гора, а под вълните. През 60-те години на миналия век първите подводни експедиции в района откриват нещо необикновено. На морското дъно, близо до устието, те намират следи от човешка дейност – керамика, инструменти и мистериозни каменни структури. Дали това са останките на древно пристанище или нещо много по-голямо? Дали водите на Черно море наистина крият забравен тракийски град, погълнат от катаклизъм преди хиляди години? Каква е връзката му с светилището Беглик-Таш? Въпросите са повече от отговорите. Потамя остава загадка. Една подводна Атлантида, която чака да бъде преоткрита. Тя е последната, най-дълбока тайна на мистичната река Ропотамо.
От безкрайното небе, където вълните шепнат древни тайни, се издига самотен остров. Това е остров Свети Иван, най-големият български остров в Черно море. Едно забравено и мистично кътче на България. На по-малко от километър от брега на Созопол той изглежда малък и безлюден, но крие неизброими легенди и истории. Площта му е около 660 декара, а най-високата му точка се извисява на 33 метра над морските вълни. Островът е обявен за природен и археологически резерват, поставен под закрилата на държавата. Диво, непокътнато място, съхранило следи от античността чак до средновековието. Щом човек стъпи на брега, го посрещат звуците на дивата природа. Островът кипи от живот, макар и невидим на пръв поглед. В гъсталаците се спотайват диви зайци. Местните ги наричат подпочвени зайци. Казват, че тези странни обитатели пият вода единствено от сутрешната роса и прекарват деня в дълбоки дупки като картици. Рано сутрин може да се види как някое пухкаво зайче подскача между храстите, попивайки капките роса от листата. Тук, сред тишината, сякаш самата природа шепне истории. Остров Свети Иван е и царство на птиците. Над 70 вида пернати са регистрирани тук и на съседния мъничък остров Свети Петър. Навсякъде наоколо се чува крясъкът на чайки и гларуси, защото тук се намира най-голямата колония в България на сребристи чайки – местните гларуси. Те гнездят по скалите и плажовете, изпълвайки въздуха с непрестанния си зов. В летните дни хиляди птици кръжат над морето около острова, а перките им блестят в слънчевата светлина. В тези звуци има нещо едновременно диво и успокояващо. Песен на една непокътната природа. През 1993 година Свети Иван е обявен за защитена територия, за да се запазят уникалните му обитатели и местообитания. Историите и легендите са само част от магията. Остров Свети Иван пази и реални исторически съкровища. Още в древността тук е кипял живот. Археолозите са открили следи от тракийско светилище, датирано от 7 век преди Христа. В южния край на острова някога се издигал величествен храм на бог Аполон Лечител, пред който стояла колосална бронзова статуя на Аполон, висока над 13 метра. Изваяна от прочутия гръцки скулптор Каламис, статуята блестяла под слънцето и се виждала отдалеч по морето, смятана за едно от чудесата на древния свят по нашите земи. Можем само да си представим как преди 2500 години мореплавателите са насочвали корабите си по сиянието на този Аполонов образ. Векове са минали, морето и нашествениците са отнесли храма и статуята, но основите им вероятно още лежат под земята на Свети Иван, напомняйки за изгубената слава на античната Аполония. С идването на християнството, остров Свети Иван се превръща в духовно средище. В средата на 5 век тук е построена раннохристиянска базилика. По-късно, в края на 5 и началото на 6 век, върху острова израства храмът Света Богородица, с голям манастир около него. Но истински разцвет настъпва през средновековието. Манастирът Свети Йоан Предтеча, наричан още Свети Йоан Кръстител, се превръща във важен духовен и книжовен център по цялото Черноморие. През 10 век островните монаси вече преписват ръкописи, създават книги и превеждат светци животописи от гръцки на български. Най-старият известен ръкопис, създаден тук, датира от 10 век, а един от най-ценните, романът Варлаам и Йоасаф от 12 век, се пази днес във Ватиканската библиотека. Дори царе стъпват на този бряг. През 1308 година самият български цар Теодор Светослав се жени тук за византийската принцеса Теодора, в чест на което обителта получава статут на царски манастир. Величието на Свети Иван е отеквало надалеч. Император Йоан V Палеолог през 1363 година издава златопечатна грамота, която потвърждава владенията на манастира.
Столетия наред това място е притегляло поклонници, книжовници и дори изгнаници. В манастирските гробници са намерили покой двама вселенски патриарси, заточени тук в трудни времена.